От години българските младежи постоянно са в негативни класации и български, и европейски. Според едно от последните проучвания на Евростат, над 20% от българите между 20 и 34 години нито са учили, нито са работили през миналата година. Какви са причините за липса на желание у най-младите ни сънародници да се развиват? Анализ правим с Томчо Томчев от Българската стопанска камара и Любослав Костов от КНСБ. Добро утро, господа. Добро утро. Добро утро. От години е тази тенденция. Тя не се променя. Да. На какво се дължи? Въобще полагат ли се някакви усилия да се преодолее? Проблемът е, че тази тенденция става устойчива. Mm-hmm. И тези 20% по данни, така от проучванията, са около 250 хиляди млади хора на тази възраст, но по други проучвания това са 300-350 хиляди. Много повече. Много повече. Причините са много, те са комплексни за тази тенденция. Това, че не се променя, е свързано с факта, че се предприемат краткосрочни мерки, които да дадат така някакъв видим веднага резултат, но причините са свързани комплексни, както казах, и са необходими дългосрочни мерки. Господин Костов, ако погледнем обаче общата безработица в страната и вземем тези данни, на какво искат да кажем изобщо с това цялото нещо, че основното ядро и най-големия процент от всички тези безработни в България са млади хора. Така ли излиза? Защото ако безработицата е под 5% и ако сумираме нещата... Така излиза, да. И това е наистина една устойчива тенденция, която вече няколко години подред България е на последно място в Европейския съюз. Истината е, че когато преподаваме днес нещо, което сме преподавали вчера, ние буквално обричаме поколението след нас. Голяма част от тези хора, те не са образовани, ако ги погледнем в структура. Завършили са поне средно образование? Ами, завършили са... 30% да. Имат средно, без квалификации. Въпросът е, че това е въпрос на държавна политика. 3,6% е разходите от брутния вътрешен продукт за образование, което е, ще го кажа в цифри, около 1,2 милиарда по-малко, отколкото трябва, ако гледаме средноевропейските стойности. Има друго. Вече другите страни, като Германия, като Австрия, изготвят не стратегия за индустрия 4.0, където си говорим тук с вас и друг път, а стратегия за работа 4.0. Какви професии ще бъдат необходими в бъдеще? И излиза, че според техните изследвания, след 20 години, 80% от професиите, които ще упражняват нашите деца, в момента не се преподават в училище. Така че, според мен, тук повече държавата трябва да бъде по-активна в това да интегрира тези млади хора, отколкото да се търси вина в тях, че са по кафенетата и така нататък. А не е ли въпрос на желание от тяхна страна, тъй като ние друг път сме си говорили, че в производството такива традиционни занаятчийски професии има сериозен недостиг на кадри. Не е ли липса и на желание в младите хора да се занимават именно с това? Със сигурност, но желанието се провокира чрез определени стимули. Вижте, тези млади хора са част от една обществена система. Тази обществена система явно има в момента някакъв проблем с образованието. Видимо това и вице-премиера Дончев го каза преди няколко дни, като излезнаха тези числа. Въпросът е, че нашата грижа за тези хора свършва само с поредния доклад до Брюксел. И по-лошо е, че се сещаме за тези неща, само когато излезе обратния доклад. Значи, според мен са комплексни нещата, както казах в началото. И въпрос на желание, и въпрос на някои особености на новите поколения, и въпрос на семейна среда. Например, вече констатирано, че младите хора се откъсват малко по-късно от семейната среда, разчитат на издръжка по-дълго време, въпреки че се чувстват по-рано самостоятелни. Ако погледнем профила на тези хора, около 60% нямат никакво образование, неграмотни, нямат квалификация. 30% имат средно образование без квалификация и 10% са с висше образование от тези хора. Ако погледнем по етнически признак, около 51% се определят като българи, 30% като роми, 20% като турски етноси и някои други. Тоест обхваща абсолютно всички? Обхваща различни и причините са различни. Едно от важните неща е, че 70% от тези хора живеят в селата, 30% в градовете, а там в селата няма
възможности за... За работа има, за работа. Спортмен. Зависи, малки, да. Малки, но има. Ако се насочат към фермерство, към някои неща, свързани с тези региони, споминъка, но другият проблем вече опира до тях. Ние говорим, че те са демотивирани. Какво значи мотивация? Има два типа мотивация. Едната е вътрешна, другата е външна. Вътрешната мотивация е свързана с желанието да полагаш труд, да изпитваш удоволствие от самия труд, да се развиваш, да се усъвършенстваш, да търсиш пътища, да имаш ценности, свързани с труда, да търсиш пътища за квалификация. Външната мотивация е свързана с нещо друго. Тя е свързана с получаване на доходи, социални придобивки, издръжка на живота. Тези млади хора нямат вътрешна мотивация. Те нямат ценности, много свързани с труда. Има проблем в цели поколения във възпитанието. И това е свързано и с образователната система, и с семейството. А къде и кога трябва да се формира в един млад човек желанието и способността и да знае, че той, че ако инвестира в образование, това е инвестиция в неговото бъдеще. Тоест, колкото повече надгражда и своята автобиография или CV, както му казваме, толкова по-голям шанс има за кариерен успех. Как това да го формираме в един млад човек? Още в средното образование, мен, ако ме питате, защото разсъждаването в момента на тези млади хора е основно за средното образование. На мен това няма да ми потребва в живота. Това е основното разсъждаване на тези млади хора и този начин на мислене трябва да се промени. И тук е важно да кажем, че има голям дял в България на неформалната икономика, така наречената сива икономика. Нека не забравяме, част от тези хора вероятно изпълняват такъв тип дейност. И вземат пари, 25% от брутния вътрешен продукт е около 27-8 милиарда лева. Така че предполагам, че го има и този елемент, но важното е това нещо да бъде осъзнато още от ранна детска възраст и, разбира се, да, като надградиш върху себе си и генерираш необходимото си ви да получиш адекватна заплата. Тук бизнесът казва, че няма кадри винаги, но под крайна сметка има 250 хиляди души, които не работят, нито учат. Да. Трябва да бъдат интегрирани по някакъв начин тези хора. Ако говорим за възраст, би трябвало още в най-ранна детска възраст, още в семейството, в детската градина, да се формира. Тази култура, тези ценности се създават много рано. Ако говорим за издръжката на тези хора, около 40% посочват, че се издържат, получават издръжка от своите родители, от свои близки и така нататък. Преди всичко това са млади хора, чието близки родители работят в чужбина. Около 60% казват, че намират някакви доходи другаде. Къде другаде? Това е вече в областта на сивата икономика, нерегламентирана заетост и така нататък. Ако говорим за възнагражденията, да, те не са високи сравнения с Европа, но човек работи, за да може да издържа, за да може да развива определено качество на живота. Ако той е подпрям от живота, той неизбежно ще търси работа. Но тези хора не полагат никакви усилия нито да търсят работа, нито да се ориентират в професия. Това означава, че те получават, те имат някакви доходи от някъде. От други източници. Важно да кажем, в другия момент има дисбаланси, както на пазара на труда, от гледна точка на търсене и предлагане на определени квалификации и от гледна точка на висшето образование, защото ние споменахме 10% от тези хора са само с висше образование. Ами трябва да бъде по-атрактивно и висшето образование, защото след 10 години прогнозите ще трябват инженери, ще трябват хора с математическо образование. Трябва една дългосрочна стратегия и взаимообвързаност между бизнеса, социалните партньори като цяло, висшето образование и държавата. И може би първо трябва да се започне да се направи така, че да е привлекателно висшето образование за онези, които завършат средно, а след това да има добра връзка и по време на следването на висше образование хората да знаят, да бъдат максимално ориентирани и бизнеса да следи наистина и да дърпа оттам кадри. Трябва да им се покаже на тези хора, че си струва всъщност. Голямия проблем е не само в привлекателността на висшето образование. Голямия проблем е, че висшето образование се превръща в бизнес. Понякога. Предлагат се специалности, предлагат се професии, които няма нужда от тях в момента до такава степен на пазара на труда. Каква, например? Тоест, какви, например? Много не искам да засягам някои професионални направления, но предимно икономически, хуманитарни науки и така нататък. Докато нуждите са изключително остри в областта на природо-математическите науки, инженерните.
Но ето ви един ресурс от 250 000 души, който ние ако успеем да го интегрираме, да. Няма нужда да вкарваме виетнамци. И големият проблем, само ако мога да върша, големият проблем е, че 50%, 53% от завършилите висше образование не работят по специалността си. Не работят по това, което са учили. Ето ви източник на такива дезадаптирани млади хора. Айде да се хванем за думите на господин Костов. Целият този ресурс, ако се впрегне в производството и в реално местата, където има вакуум, има необходимост от тези кадри, може ли това да бъде стимул допълнителен за икономиката? Може. Много е прав господин Костов. Направих. Има някой работодател и счита, че се реши въпрос с внасяне, внос на работна сила отвън. Опитите в туризма показаха, че не е удачно, не е ефективно. Бизнеса губи, по данни на Еврофонд, тази агенция, европейска агенция, бизнеса губи годишно около 2,5 милиарда от липсата на използването на този потенциал. Това са около 3% от брутния вътрешен продукт годишно. Бизнеса в средносрочна перспектива до 10 години ще има нужда още от 500 000 квалифицирани специалисти. Това е един огромен резерв и изключително важно е тези хора да бъдат насочени. Но не да бъдат насочени с някакви неефективни краткосрочни мерки, които наблюдаваме и включително и стажански програми. Те не са лоши, дават, но дават краткосрочен ефект. Трябва да се обръща внимание на развитието на тези региони, на дисбаланса на развитието на тези региони. Трябва да се работи много отрано, още преди средното образование с тези хора. Трябва да се работи с голяма част от тези хора, особено някои етнически групи, са се маргинализирали. Те са потомствено безработни. Те не са работили изобщо. Около 60% не са започвали никаква работа през живота си. Останалите повече от една година не са работи. Изобщо трябва да се въздейства върху този комплекс от фактори, които пораждат тази тенденция. И трябва и да се разбират и поколенията. Ние по презумпция разбираме, че за да си активен, за да успяваш, нали така, други предишните поколения, ти трябва да работиш. Ами, някои поколения търсят смисъл в това. За някои поколения вече, за съжаление, и самата образователна система изчезна възпитателния момент. Какъв път е господин Костов на финала? Според мен, тук важно да кажем и друго много важно така, нещо, което оказва влияние, това е дигитализацията. 30% от българите не са влизали никога в интернет. Това са основно хора по селата. Да, вярно, тези хора са млади, но част от тях страдат от липса на основни дигитални компетентности. Аз не мога да си представя как живеем в време, в което имаме комисар по дигитализацията, в същото време България е на последно място по това нещо. Защото те нещата се застъпват. Има онлайн труд вече. Има труд, полаган през платформи. Нека не го подценяваме. Този труд не е регулиран, този труд не може да го чете никоя статистика. Така че е хубаво се замислим и в това нещо. И в контекста на това, което споменах в началото за работа 4.0. Държавите правят стратегии за 20 години напред за работа 4.0. България дори няма за индустрия 4.0 все още. Така че разликата между нас и Европа като проблеми не е голяма. И те имат същите проблеми. Въпроси, че те взимат мерки на време, а ние се сещаме за тези проблеми само като излезе доклад от Европейската комисия. Аз си мисля, че и държавата има своя момент на осъзнание. Ние рано сутринта четохме за документ, изготвен от Министерството на младежта и спорта, че 479 000 души или 46% от младите хора между 15 и 29 години не четат книги, което също е друга тема и също голям проблем, който се очертава и назира. Комплексен е момент, или желание в младите, възпитание в семейството, свързани, и държавна политика? Пак казвам, свързани са нещата и трябва да се подхожда комплексно. И да се формира желание, и да се въздейства върху семейства, и да се създават условия за труд на тези хора. А и кратко, не бих ясно, изключил, да, само за секунду, не бих изключил и системата, социалната система за подпомагане. Тя не мотивира, не създава активност. Всички мерки за подпомагане на безработни, на незаети трябва да създават активност, трябва да водят в крайна сметка реално до... Тук не съм съгласен, но предполагам, това е сюжет за друг разказ. Нямаме време да го развием. Благодарим ви.